diz que herança foge já dos pressurdos do nicho. Та, искам да ви кажа, че на времето, та където минаваме, навсякъде се говореше само на български език. Да, да, точно така. Никой не употребяваше сръбски език. И понеже слушам вашето предаване, че нали, минало 100 години напротив, преди 60 години това беше, и аз имах един братовчет от Пистура, който избяга по времето на Тито, като наложиха в училище да се учи сръбски език, да. И той заедно с директора на училището и той преминаха границата и додоха в България да живее. Да, благодаря ви много. Ние казахме за преди 100 години за по-отдалечените райони. Не говорим за тези райони, които са по-близо до границата. Сега да продължим, може би, за въртоп. То това бяха по-скоро мнения, отколкото така въпроси. Но хората очевидно се вълнуват много от темата и това е много радващо. Въртоп е дала жертви. Обаче, когато се говори за въртоп, трябва да имам предвид едно нещо друго. Тая организация се разцепва на две. Че има два въртопа, както пишете вие. Има два въртопа. И къде минава вододела? Той си минава там, където е идеологията на това време. Коминтерна от една страна, която придърпа една част. Другата част работи с ВМРО Иван Михайлов. Да. Тази част и едната, и другата са за освобождаване на западните покрайнини. Обаче те си имат свои разделителна пък линия. Т.е. Иван, тези, които работят за освобождаване на западните покрайнини, открило Иван Гьошев. Иван Гьошев, да, също е български. Абсолютно. Герой, той е организатора всъщност, да, на тях. Те искат съединяване, т.е. признаване, съединяване с Югославия, но преди всичко освобождаване на западните покрайнини, присъединяване на западните покрайнини към България и чак тогава, както се казва, целувки и милувки с кралството. Докато другите имат една по-мека позиция по този въпрос, това, което е продиктувано и от документите и на комунистическата партия и те всъщност се намират тук. Документите показвате, че тази втората група е много пък свързана и с сръбската агентура в България, която тогава е невероятно активна и нагла дори, дори в София. Сега, сръбската агентура всъщност е нещо, което не изпуска от очи въртовци. Да. Но независимо от това, тя не винаги успява да... Естествено. Но това, което успява, го направи. Тя го прави винаги и го е правила с професионално майсторство. Тя вкарва мечето на съмнението, че и поне всички ги изкарват, че са сръбски шпиони. Нали? Дори сръбски шпиони не... Помните да ги представите дълга ли тук в България. И вече никой на никого не вярва. Това идва. Но независимо от това, по един или друг начин се преодолява тези съмнения и редовете наистина оредяват на въртопци. И както казахме, те не са долюбани от никой правителство. Има правителства, които са по-меки към тях. Обаче те са притиснати от съседите, от великите сили. Тя самата ситуация, в която е България, тя не им дава. Да има, даже има документи, когато се подписват договори за разчетворяване на България направо само при едно някакво действие. Да, да. И сега България, може би, при това положение, можеше да бъде... Не дай сега. И ние да говорим някъде в Кървунската земя. Да. Това е в основата на въртопци. Укора е това, че те са използвали тези методи. Друг метод не има. Но същевременно те са защитавали това, което не може да го направи. Не е могла да направи България. Съзнанието на западно-покраинците, те са били тяхната надежда
Тяхната гордост. Те са измигнали всъщност очите на българската нация. Между другото, много хора в България до днес продължават да се мислят, че в покрайнините винаги е било признавано българско население, само в Македония е вървял процес на денационализация. Тези, които не знаят тази елементарна истина, нека да видят в тази книга какъв жесток натиск пък има върху хората в западните български земи. Не само в Македония. Същите методи, същата бруталност и на практика на две крачки от София. На практика на 50-60 км от София. Но имаме двама зрители. Моля ви за кратки въпроси, тъй като времето напредва. Слушаме ви. Благодаря. Да? Добър вечер. Добър вечер. Корените на майка ми са от западните покрайнини. И на времето дядо ми имаше едно списание Западни покрайнини. Да. Може ли да се направи нещо, за да се възстанови това? Или евентуално да се преиздадат старите броеве, които са много ценни? Да, това е много хубаво предложение. Благодаря ви. Нека да чуем следващия зрител. Да, слушаме ви. Слушаме ви. Алло. Здравейте, добър вечер. Да. Темата е много интересна, за съжаление късно пуснах. Бихте ли казали книгата, как се казва на господин? Значи, още веднъж показвам книгата. Това е книгата Цариброд, Западните покрайнини и още по-назапад. Тя е издадена от фондация Тангра, като е така начало на една поредица. Това е поредицата Българите и другите, но става дума, че българи и сърби, фондацията Петко Колев и господата Петко Колев и Димитър Димитров правилно са преценили, че по-добре да се пуснат една серия от книги, които да се разгледат отделни аспекти на тази много сложна тема. Да. Благодаря ви. Само накратко ще ви кажа, аз съм внук на един член на организацията Въртоп. Да. Той е бил учител, по-късно е бил дълги години директор на Главановската гимназия в Трънско. И така доста неща бих могъл да споделя за организацията Въртоп. Но мога да ви кажа само, че нашите комити са сявали страх и ужас в сръбските окупатори. Да. И цялата граница от към тяхна страна са изсекли гората, да е голо всичко, защото страшно ги е било страх от комитите, които организацията Въртоп е прехвърляла от татък в тяхна територия. Да, аз ще ви помоля да си... Много... Да, да. Много интересни неща има за Въртоп. Аз не знам в книгата какво е написано. Ами книгата е много задълбочено всичко, но аз ви предлагам да си оставите телефона, за да се свържете с господин Русков и евентуално да обмените някакви мисли, да покажете. Просто това е тая тема, която тя те първа се разработва на практика. Каза ви господин Русков, вие не сте слушали началото на предаването, че доскоро в Народна библиотека празничък мечета, няма нищо на тема Цариброд, примерно. Да. Така, сега, тъй като времето напредва, за воеводата и апостола Асен Николов, наистина да кажем нещо повече. Нали, този наистина незаслужено забравен, както и Гьошев, разбира се, но... Да. За него всъщност казахме... Да. И като че ли най-важното за него е това, че той бил личността. Че не е имало други харизматични човек, който се набива на очи, който е бил наблюдаван под лупа. Така да под лупа. Обаче той е свързан с едно друго нещо. За неговата глава са давали на Гьошев 200 000 динара по това време. Страхотно богатство. Нещо друго. Той има брат от... Двама братя от една майка. И при нишкия атентат става така, че заставят брат му да убие брат си. Да дойде в София. Да, то това е, вие сте го разказали така вълнуващо, че... Да, всъщност, тази случка е описана в много български вестници тогава, по това време и в западните покрайнини. Само, че днес е забравена и все пак благодаря на вас ние откриваме тая трагедия. Това братоубийство провокирано от чужди интереси. Да, преди малко един от господин каза, че има списани Западни покрайнини. Да. Самата библиотека няма пълни издания на Западните покрайнини. Той би могъл да направи едно дарение на точно библиотека. Така. Също и идеята, която беше казана да бъдат преиздадени, също е много хубаво, да се намери кой да го направи. Да, това. Да. Така че... От тук обаче се захваща една друга нишка, ако имаме време.